Как се завежда щета по каско? Завеждането на щета изисква спазването на определени стъпки и срокове, посочени в общите условия. Уведомете компетентните органи. При катастрофа, ако има пострадали хора, ако има вина на друг участник и той не е съгласен или е избягал, или ако щетите са значителни, се обадете на телефон 112. При кражба на автомобила, незабавно уведомете районното управление на МВР по местоизвършване и вземете служебна бележка за регистрация на събитието. При злоумишлени действия, уведомете районното управление на МВР и вземете служебна бележка. При пожар, уведомете противопожарната служба към Министерство на вътрешните работи, обадете се на телефон 112 и вземете служебна бележка. Свържете се с вашия застраховател, възможно най-скоро след настъпване на събитието. Компаниите имат срок за уведомление, обикновено между 3 и 7 дни, в зависимост от вида на събитието. Важно, пропускането на този срок може да доведе до отказ за изплащане на обезщетение. Попълнете уведомление за щета. Ще попълните формуляр, в който ще опишете подробно обстоятелствата около настъпването на събитието. Съберете необходимите документи. Полица каско, талон на автомобила, шофьорска книжка на водача, управлявал по време на събитието. Талон за технически преглед. Документ за платена застрахователна вноска. Протокол за ПТП, служебна бележка или документ от компетентен орган. Ключове и дистанционни на автомобила изискват се при кражба. Оглед на автомобила. Трябва да представите катастрофиралия автомобил за оглед. Експерт от застрахователната компания ще извърши оглед на щетите по автомобила и ще ги документира. Обработка на щетата. След като бъде извършен оглед и са представени всички документи. Вашата претенция се разглежда и се определя размера на обезщетението или бивате насочени към доверен сервиз за ремонт съгласно условията на вашата полица. Важно! Бъдете внимателни при спазването на сроковете за уведомление и представяне на документи. Винаги четете общите условия към вашата полица каско. Там е описана точната процедура, изисквания и срокове на вашия застраховател. Не ремонтирайте автомобила преди огледа от застрахователя. Запазете копия от всички документи, които предавате. При въпроси може да се обърнете към екипа на SuperHelp